Лазар Котев. Той загуби за момент само топката. След това успя сам да си я вземе. Ковачев много добре пусна за Патрик Луан. Дали това е положението за Арда? Да! 1-0 в 9-та минута. Отлично извеждащо подаване. А след това Патрик Луан прати топката. Беркбейхан, грешка от Беркбейхан. Патрик Луан отнема топката и шутира. Каква грешка тук! Вече Серхан Юсин обаче има други възгледи как да продължи нападението. Хубава паса към Миланович. Сораков може да завършва. Насочи топката Сораков към Патрик Луан, който изравнява резултата. Александър Колев застана много сериозно в средата на терена. Патрик Луан с възможност 1-0 за Крумовград. Александър Колев бе архитекта. Продължена топка от Алекс Колев. Патрик Луан се измъква и е очи в очи с Густаво Босатов. Патрик Луан стреля, топката попада в мрежата. Резултатът е изравнен. Втори гол за бразилеца. Към момента Крумовград намира силите, за да се върне. Се справя, но топката е загубена. Александър Колев с подаване към Патрик Луан. И топката е в мрежата. Крумовград повежда в резултата в третата минута. Трето момче се дал втора мина Серхан Юсин. Това изглежда опасно възможно за Крумовград. 2-0. Атака като по учебник. И сега Патрик Луан. Това изглежда много опасно. Патрик Луан сам срещу вратарят. Тук реши да подава в страни. Удар на Ивелин Попов. След това и топката е в мрежата в крайна сметка. Стигна и до топката на време Патрик Луан, защото Андрея Шинешики вече тръгна за извеждащо подаване и го получава. Също Антон Недялков, Антонио Вутов, отляво свободен е Караганен. Шанс за Арда, изстрел на Караганен, 2-1 за отбора от Кърджали. И отново Патрик Луан. Страхотни действия. Андрея Шинешики в наказателното поле. Подкрепа на трима негови отборници. Пас към Бисен Караганен. Вече и заради факта, че Монтана вече е с само един типичен централен нападател. Патрик Луан прави удар към вратата. Защото забележката към нигериеца е била за разправи и се съдята Патрик Луан с феноменален финт. Напредва бразилеца, точен пас на Ивелин Попов, още по-надясно.